Ви жена ми, вие и кадишеш много тежко, викам, какво да направя сега? Жена му, какво прави? Какво прави жена му? Кажете са, жена ми, какво? И жена ми, вие и кадишеш много тежко, викам, какво да направя сега? Супер натурал. То целият час пак на здравката, брат. Стив от Майнкрафт. Колко е това? Да натисна с места, дай! Не знам, брат. Черен таван. Да я знам, колко е висок човек. Не знам как изяжи Немлиса. Немлиса е 0 кг, брат. 0. Сигурно е висок 1,70. И е тежи 58 кг. Да я знам, брат. 150 кила, няма как, брат. Няма как да е възможно това нещо. Това истинска плаване. Много хвостойки имат майка му дяволите. Той е с джапанки. Кво е това, бе, брат? Я виж какъв кошмар, бе. Брат, ти видя ли, човек? Три бе-виста с каква пичка е врато, се движим с някакъв дебелак фауди. Това е къде... Ти видя ли, бе, брат? Аз съм купил... 55-инчов PlayStation. Пърхосмокачка. Нещо за около всичкото ми излезе 12 000 лева. Аз да не съм си. Защо ли се изправя? Кумите ми, брат. Изправи се. Как? Пичката ли му е станала? Искаш да ме огледаш ли? Какво това? Тук изправи се нещо. Не да дева майката, що ми го взебе? Хвал ме! Мама ти шибана! Какъв съм картон? Педара, 55-инчове PlayStation, дали? Това отиве! Абе! Ей, съдията педерас, Песа Болевски! На тракта работа. Не може да се татуирал него. Къде бе, брат? Крис пише тука, бе, брат. Тука пише Крис. Тука пише Крис. Ай, пак се валят пари. Това е голф! Това е голф! Абе, това са пръскали! Какво гледам, брат? Какво ви? Ти нямаш никакви... И пари. Нямам нищо, брат. Нищо нямам, още тук има еврота, меврота, които още не съм ги обменил, бат. Няма, няма. Оф. Махни го това, брат. Добре, хайде. Идвам след малко. От камерата ли му беше микрофона, брат? Оп. Добре ми е. Важното е на мен да ми е добре, а на вас да ви е бедно и зле, нали разбираш? Какво става, брат? Оле! Ще да влезе в тива.
майко. Аз съм Барак Обама. Аз съм Христос. Воскресе. Хайде, че той е... Домашна тортиля. Така е, баб. Глезим се. Какво? Не, разбираш ли? Или ще е свински. Домашна какво? Пържони или ще е такива. Имаме пари, аз се чуда какво ги правя. Няма да падне, нали? Да са живи и здрави, че ако не са вас, че гладува. Това се бей. Това се. Заслужава. Ти яде ли го бе? Да, но малко ще е пъпи. И пазар на от 6 лева намалени на 2,50 и съм се наял така, че ме така ме запуши в момента. Ако имаше нож, бих си направил сапуко. Всички жени искат... Какво бих си направил? Сапуко. Те е това и краче да го сапуко. Галят и ето тука да пипат, ама не става. Натуралка станах национал по история, ще вземем стипендия. Сапуко. Браво, пич, ако си го направил това. Евела, ти си още един шибан зубър. Натуралка, растат ми цици, казва момчето от стрима. Едно и момиченце му пише дрея ми, на баща ми ще ражда. Така, еми, виж пич аз. Кво слушам бе брат, кво чух току-що бе? Много, много са ми големи тъшаците и по някое време леко ги стискаме така, скуизвам ги. И то хвърля по-малко, че много се събира така. Натуралка, аз вече имам косъм на бубата. Като започват да ти растат косми на газа, ставаш доста приятен за всички чичковци над 60. Скоро и ти ще имаш iPhone 13, ако ме разбираш. Another one. Натуралка, расте ми брада, какво да правя? Ами, вземи се образни. Ти 16 годишен приличаш на наркоман с 5. Образния? Яко сипваш. Е, забавлявам се, бате. Забрави ли са ти пръст? Какво? Здрави ли са пръстите, Крис? Бит, за първи път някой ми задава въпрос дали са ми здрави пръстите. Власт ли? А надало. Крис Джизъса ме мрази. Еми, за това, че си му събнал и си му дал 5 лева, за да може да захранва други млади момиченца си за разстрел. Бате, в това ме бива. Аз мога да правя шоу. Мога да правя шоу, дори без да псувам някакви такива глупости, само с 3 думички и вече съм събрал то човек. Добър съм, бат, в стримването, мамка му. Много добър съм. Когато събвате на дуба, да знаете, че някъде умира хора. Another one. Бате, ако Пресли се обръсне 0 номер, ще му донейтна. Той Пресли, ако се обръсне 0 номер, значи е готов за затвора, дюди. Another one. Докато има хора, които чукат малки момиченца, после ги бръснат и ги правят жилички в затворите. Another one. Натуралка, моля те, покажи си сурата. Сурата. Бате, не разбирам селски. Не мога да свана. Какво е сура? Покажи си. Може би искаш да кажеш. Покажи си. Сурата, това не знам какво е. Знаме, че като се сурнеш, нали, да паднеш, да се лъзнеш. Ама това, Антонска, сурата не знам, Антонска, искаш лекал. Да се лъзгам ли? Лъзгал съм ли? Ти си език, знаеш ли? Толкова много жени. Хедшота. Дали знаете сървърите на 1.6? Как се казва? Монстър кил, кил. Само го пипаш, гледай как свети, бате. Опа, another one. Всичко е в светлина, дюди. Не. Няма да тръгвам. Като те гледам. Как ме гледаш, искаш теб да тръгна. Да ти видим в кого. Ау, ти влизаш така със статус и здравичък. На секундата стават влажни, дюди. Another one. Крис, както са? Който е кактус, бе, брато? Това да не е някакво мекотело. Защо му викат свинкуса? Кактуси, розички и такива някакви гейщини не ме интересуват, дюди. Принтер, ксерокс, кактуси, розички, вени и разни такива буклуци не ме интересуват, дюди. А надо, бе. Всички ползват моите лафове, брато. Защото аз на седмица мога да измисля толкова глупости. Какво стана, бе, брат? 10 крачки не можеш да дишаш, малко си пълен. Натуралката моли ли за това, човек? Виж го.
Аз съм 90 кг, ти нормален ли си, бе, братко? Виж ми краченцето. Къде ти видя пълен, бе, цинко? Another one. Аз не дишам тежко, защото имам и проблем с носа, имам цимозити. И общо взето дишам през устата. Ако не знаеш, пич, от има няма 3 години имам някакъв шибан цинозит и не мога да дишам през нощта. През носа хубаво и то през нощта. Аз дишам през нощта. Хубаво. Да, бе, някакво такова са трехо. Пак на доктор Батис. Мама е цинозит, каза втория път ли? Цинозит и не мога. Цинозит, така цинозит. Да дишам някакво такова. Придобих това цинозит като пичи въжка. Пак цинозит. Придобих. Не знам откъде. Еми, давай на мели, виждаш, че аз се... Бил съм зичата, дишам тежко. През носа винаги ми е почти полузапушена дясната ноздра. Почти полузапушена дясната ноздра. И жена ми, вие и къде дишаш много тежко. Викам, какво да направя сега? Жена му, какво прави? Какво прави жена му? Кажи ти сам, жена ми, какво? И жена ми, вие и къде дишаш много тежко. Ноздра. И жена ми, вие и къде дишаш много тежко. Какво да направя сега? О, пъркам яко, бе. Жена ми вика, че добавям демон и ми е жал за нея, защото е много неприятно някой да ти хърка. Аз не се усещам да я тя мъничката. Еми трябва да хода и аз не знам, брех някакви парни бани и бях спрял. Май са, пак трябва да ги почна. Дали нещо бях настинал и не се излекувах правилно, ще го няма. Цинозит. Смятам, че съм си нормален, батко. Сега от тук нататък някакви дебеляци, дебели някакви такива. Огромни, бате. Виж ми пречичката, каква е. Гледай, то е само мускул. Машина. Той аз съм не. Баааа, си майката. Изоставим. Сгради. Единствено едно време ходих. Изоставени майки. Следващия. Следващия. Another one. Аудито. Само цъцкаш, бате. Това мога сам, аз да ти кажа. Такива някакви изгриви, залези на наркомани не се интересувам, дюди. Крис от 2 години ми каше прави секс като Чичо Гошо кът се напие и като сложи 3 големи почки в банята и се изпотява върху тебе. Как ще правиш? Това, че тебе те... Ти секс не мога да правиш, една да лам. Крис Били участвал в песен на Nike G. Какво? Nike G. Това ми звучи като някой мангал, който от Николай се е кръстил на Nike G. Виж, пич, аз няма нужда да участвам. Аз съм си богат. Разбираш ли разликата, синко? Искат да станат богати някои вече сме. Но ако се запишеме с жената на един за друг, ще пръсна България с лапове. Ще кажат, бъдете всяка вечер на туралката, в Туич. Ще ги пръсна там. Хем ще ги бия, хем ще ги е. Да бе, бате, аз никога не съм си представил, че съм толкова добър в измисленето на някакви лапчета. Да бе, никой не съм. Не, аз винаги съм си бил център и на компанията и затова уния ме накараха и да се пусна в това в Twitch и да... И всичко започва с забавление и ще свърши с забавление. Това полиция ли беше? Куките ме дебнат, мамицата им. Има ли момичета в сървъра? Представате ли си го нуба, както не прилича на нищо ни в лице, ни в фикуса, ни в това да се пусне в OnlyFans. Половината травестити, че го изнасилят, дюди ще каже, изнасилиха ме брутално, стримче, машинки, приятели мои. Люли, не е това, което беше, изнасилиха ме. Бяха трима. Единия говореше между английско, женски, мъжки глас. Holy shit. Е, това е караш аут. Между английско, женски, мъжки глас, holy fucking shit. Успокоява кучки. Само да ви покажа няц. Да видите дали ще го отиде акумулатора. На 100% е бедняци. Бате, аз съм толкова
толкова е напред аудито, че ти представа си нямаш. Първо на първо аудито е с два акумулатора, кучки бедни. А да, да е сладури, мои гледащи, любими, които ми донейтвате 1000 евро на месец, за да мога аз да живея на вашия гръб. Оп, не трябваше да го казвам това на глас. Мога да включа един прожектор. Виж ти екстримам, а? Прожектора, дюди. Само дюди. Кружката ми струва колкото на месец ти плащаш ток. Всичко е лед светлини тук. Всичко свети бяло, красиво и скъпо. Най-вече свети скъпо. Най-вече скъпо. Всичко свети малата си джаз. Само го питаш колко ми струваше осветлението в аудито и че ти става да е лошо, дюди. Ми струва да си на топа на BG стриминга. Не, за мен е лесно, за другите е трудно, а надолу. Никога трудности няма живот, защото ги преодолявам. Излиза ми някаква трудност, просто е елиминираш. Тотал щета. Всичко свършва. И при натуралката няма 6-5, брато. Тука се реже яко. Стрима не е за малки дечица. Лучки, какво ти е мнението за дългокосия? Чувал съм, че като правиш задна прашка, обичаш да хващаш жените за косата. Гъз, нали знаеш, задна прашка при мъж какво е? Another one. Звъним. Крис, какво става, бе? Аре, пускай се насам, бе. Ми събрали сме се тука, стримваме, гледай какво става. Наргилета, уискита, работи. Забрай водката. Иракина. Айде идвай, има пиене, тука са тебе сме ти подготвили, Джак Даниелс. Аз съм проги, бе. Моето ще гледам. Стига, ти цял ден ремонт ли си правил, бе? Еми... Тавара, бе. Стига, нямам. Си, бе. Тук е рейтите, бе. Абе, мога ли? Камерата и да я върза, бе. Ето. Идвай украсно село, не се кай. Слагам, аз съм топ. Ама ние... Я пием, вика, утре ни няма. Аз не пием, ти знаеш, аз не пием. Ама ние пиеме! Его и Дука е тука. И да дойде сега ли, бе? Да, да, ела, бе. Е, му бабата, чувай. Айде, красно село е, сега ще дойде, айде. Това е плотна, брат. Не, това с ветерана няма филм да го гледам, брат. Селяк! А той е пусна стрим, докато ходи до там, така ли? Ето това селяк! Тук има на всекъде камери, бе! Това нормален ли е, бе? Дема по куците, дема! А, здравейте. Ти не надо ли ме помниш, ама Александров? Е, може, бате, аз бали бубава. Може, брат. Тук има ли някакви магазини, нещо не има? Има е там наблизо. Бащата идва. Бащата на гръм. Не е дошъл още. Чакаме ги. Чакаме. Корка, какво стяга ви, брат? Вижаля какво правиш? Тебе се цъбува, верно ли? Да. Блъска, тая, брат. Ето го и тая гаралт. Ето го и Корк Скрю 2. В момента стримам от профила на натуралката. Аз съм хоста. Здравей, Корк Скрю 2. Дай интервю. Стрима на натуралката. Здравейте, брата мой. Ай, напишувам това му, че Ваня се казва, напишувам един автограф, много голям фен ти е, брат. Много играе. Жил чигара. Не, Корка го булинаха, брат. Добре, че не съм там. Здравейте, топстаци малко. Аз съм гей. Стигам наска, дебел. Кристиане, кажи ми името. See the play. Кажи See the play. Майка ти да го служа See the play. Имаш ли някакъв? О, гледам, брат, къде е Корка? Беше смешно туриза, ама някакво копче. Брате, то се... Аз съм гей. Ей, но тук не е гей, защо така правиш? Бах ти гей! На камерата виса
с друга камера. Моите от 6 години, Logitech. Ева SD. И още бачка, човече. Мастирото. Да ме вземеш колата и мене ми се... Гледа, лед лампата, това е SD. Пич, аз да не съм някакъв гей. Тя майка ти, Алекс, е курва, ама... Това да е правим. 80 годишен. Е, бах ти простак. Карел си корка, бе, брат. Ооо, цици, бате, браво, бах. Ако чука. Английския пресли. Бах, кой? Хора, ти, то ми прича на... Какъв пресли? Английския пресли. Бах, ти хората играят Майнкрафт, брато. Сега ще ви кажа стрим, че какво се случва в... се слуша в... Как се вижда? Как ще го дигнеш, брат? Аз ще го попомня. Аз ще го дигна с една ръка, брат. Забери, колко ти ще той? 110 кг. Ще го дигна. 100 ги дигам. Ама не съм ги дигал, брат. Сколко опил? Ще люта. Е, това препе, бе. Той ми дига, но не съм ги дигал. Корка, не, не се завижда линка, брат. Корка, замине ли си видеото? Пиши му на Крис. Защо се появи да гледам как праскачна? Спеши ми се, вика, бей го от тук, не бъде, той вика, защо така правиш? То гей, пак е не чипс, брат. Зарадо, ти го бавя, си и го изголих. Ама ето лапе беше, бе. Те да кажеш някакъв бъж. Е така беше с него, приятели, параси, това, е така прави. Вика, спеши ми се тук, вика, бей го от тук, бъж, припакта, бе. Пробай, ай. Не. То това само лети, бе. О, Крис, ау, this man is so big, oh my god. Did you take it from NASA? It's from NASA? Are you alien? Are you alien? Спали, бе, бате. На здраве стрим. Натуралката показва децата. Але, не, това чушка ме запали. See the play. Кажи, see the play. Пак see the play. Майка ти да й го сложа си да пи. Рек! Мъжката любов е най-силна. Рек! Рек! Корка у нея. Ну бе, Нико! Кофти ли ви, а? Що не е пусната върбокса? Чакайте, не е пусната... Ну бе, Нико! Брат, представяш си, тук е едно наргле с натуралката, човек.